Днес ще ходим на познат връх, връх Богдан, който е до Копривщица. Защо там? Защото е сравнително близко до Пловдив и върха не е труден, няма нищо стръмно към изкачването му. Доста приятен и лесен за качване. И тъй като не съм качвал доста време връх, реших да отида точно там. Така че направо тръгваме след малко. Но преди време съм го качвал и бяхме тръгвали бяхме влезнали в Копривщица и бяхме тръгнали оттам. Но след това разбрах, че има доста по-кратък маршрут и като път, и като време. И затова този път ще мина оттам, за да се стигне до там. Пак се кара към Копривщица, само че преди да се влезне в Копривщица има отбивка, където се свива надясно, кара се известно време по нея и оттам вече е стартовата точка за изкачване. Така че сега ще ви го покажа точно откъде се минава. Тръгваме! Преди да продължим към Копривщица, само че имаме една спирка. Трябва да изхвърля ето този венец от миналата година от цветница. Вече почти 2 месеца ще стане и не съм го хвърлил. И викам най-накрая му дойде и неговия момент. Така че къде е по-добре, освен в Марица. Все пак това е реката, която минава през Пловдив. Така че хвърлям го сега и продължаваме вече към Копривщица. Стигнахме до разклона, който е по пътя за Копривщица. Разклона, който се хваща за връх Богдан. Значи тук има някакви пана за басейн, минерални соли, а от дясно има табела Копривщица традиция. Пътя за Копривщица продължава направо, само че пътя за Богдан хващаме тук на дясно. И така, между другото, докато се качвах, имаше един заек на пътя и много бързо почна да подскача и се скрива в тревата. Беше много готино. Така, дойдохме и на отправната точка за връх Богдан. Супер готино, зеленко е, много добро. Само да направя една отметка за пътя, който е след отбивката. Пътя е доста кофти. Наистина е много лош пътя, пълен е с дупки, така че внимавайте, карайте бавно, иначе ще се ударете някъде колата. Горе-долу за час и половина дойдох, то последните 10 минути е точно през този път. Часа е 9:20 и тръгваме към върха. Предполагам дават го час и 45 минути за изкачване. Предполагам до 2 часа би трябвало да съм горе. А само нещо да вметна, като се качвах насам, от някъде ми влезна един голям клон под колата, да почна да стържи. Така че го имате и това на предвид. Наистина пътя е кофти и трябваше да спирам, за да го вадя изпод колата, беше заседнал. В началото пътя е равничък, даже от тук може да се мине с джип. Явно има пъти нагоре с джип, проходиме. Но ме кефи още в началото колко е зелено навсякъде. Предния път, който идвахме, мисля, че беше септември,
и всичко беше почнало да става жълто, а сега всичко е зелено и е супер красиво. Значи аз сега минах от тук долу и се качих насам и излезнах на явно друг път за джип. И идеята е да излезна на билото и от билото вече пътя го знам, тъй като съм го минавал. Но ми направи впечатление, че долу нямаше никакви други коли и предполагам и няма да има и хора, които да качват върха. Ама до някъде го очаквах, защото не е един от най-известните върхове, а сигурно на Мусала или на Вихрен днес ще гъмжи от хора. Така като гледам, това там трябва да е върха, защото друга по-висока точка не виждам никъде. Най-вероятно нататък ще върва, пък аз знам, че върха е заобиколен с дървета и няма хубава гледка от него, така че най-вероятно това ще е. Значи като го гледам пътя от тук, ще е по тази пътечка надясно, след това нагоре, качваме се на билото и оттам петка към върха. Това ще е пътя. Ето тук, където е сянка и не е пеко хубаво слънце, доста е мокро, тинисто, почвата е много мека, така че внимавайте. То не че нещо, нали, но най-много да се изпоцапате, което пак не е приятно, защото след това трябва да се бършите, но пък не като да няма къде. Просто е кеф. Чуваш пчелички, щурци, отдеве слушах, птички навсякъде пеят. Наистина е много зареждащо и тъмън се натъквам на една чешмичка. Чешма, построена за всички нас от баба Дора и дядо Бобе Банчеви. 2001. Тая чешма е на 23 години. Ето тук се открива много хубава гледка към Стара планина. Много е красиво. Далечината, но се вижда всички върхове. Един след друг.
Тук има една табелка, леко така скритичка. Така да се вижда. Бая стара хижа Средногорец. Насенчица по това дърво. Идеалното време да издем едно бананче. Ето сега една забавна история. Както споменах по-рано, предния път, в който изкачвахме върха, тръгнахме от Копривщица. И то по доста по-дълъг и заобиколен път. И реално тръгнахме да се по доста голям наклон да се качваме и излезнахме точно от ето тук, от тук нагоре, и вече излезнахме на самото било, на главния път, така да се каже. И от тук вече пътят се продължава нататъка. Просто тогава беше много... Вече с течение на обстоятелствата стана доста смешно, че за пореден път объркахме пътя. Но все пак и тогава се оправихме. Да, точно от тук отдолу минахме, за да излезнем на главния път. Сега продължавам нагоре. Сега минахме ето тук назад пътя. Беше една идея по-стръмничко, но нищо. Кой знае какво. Тук има табелка за хижа Средногорец. Само че аз ще направя лек детур и ще тръгна надолу, за да ви покажа нещо. Една много готина, как да го нареча, като заслон. То не е заслон, а като кула, като дървена кула. Много е готина и сега ще отида към нея и след това ще се върна и ще продължа към върха. Явно тук минава зимния път за изкачване на върха, защото тук имаме маркировка стил Lost жълтичерен, на който имаме и табелка, която пише връх Богдан. А ние продължаваме още малко надолу. Ето това исках да ви покажа. Ето тази кула. Много е готина и сега ще се кача горе, за да ви покажа гледката отгоре. Даже за да не ми пречи, ще си оставя раницата тук. Така. И тук нагоре. Доста е висока, но отгоре изгледа си заслужава. Опа. Така. Тогава са две стълби само. Просто е по-тясно. И ако сте с раница, тя ще пречи. Само не бързайте, бавничко. Ето така. Ето, качихме се горе. Както казах, има и като заслонче тук. Само да видя. Ето е вратата. Няма пейки, няма нищо, но при спешен случай винаги може да дойдете тук, да се качите
и да изчакате ако вали или какъвто и да е случай, просто да изчакате да отмине лошото време. Да, много е красиво, готино е. Ето пак навън ще излезнем. Вижте само колко се накланям, за да влезна. Бая ниско е. Само да затворим вратата. Епа. Така. Вижте колко е тясно. Тук. Сложени са две дъски. Може би за да го укрепят. Иначе си е високичко. Не препоръчвам хора, които ви е страх от високо да гледат надолу, защото си е леко страшничко. Иначе е много красиво от тук. Оградите са високи, а гледките са зелени и страшно красиви. Иначе върха е реално тук зад мене. След малко слизам и продължавам нататъка. Дава го не повече от половин час. Имам достатъчно много време. Сега е 11 без 20, т.е. час и 20 съм до тук. Така че, както казах, предполагам 2 часа ще ми отнеме да стигна до върха. Което е нормално, все пак и на място съм спирал и да снимам. Така и да се наслаждавам на гледките. Пък и да си поема малко въздух, тъй като не съм в някаква супер оптимална форма. Но ако идвате тук, препоръчвам, качете се. Много е красиво, много е готино, заслужава се. Тук горе ми е много кеф, но и връх ме чака, ако се застоя повече ще ме домързи. Така че слизам и продължавам към върха. Ето я и изгорялата хижа Богдан. И предния път минахме от тук, той път се минава от тук. Била е с собствен санитарен възел, имала се доста спални, собствена кухня и всичко това е изгоряло. Даже прочетох, че имала и волейболно игрище. Но няма официални източници защо е изгоряла, дали е била подпалена, защо е била изгоряла. Няма никакви източници. Там са били спалните помещения. Всичко е било много красиво и много готино. Няма кой да го поддържа. Въпреки че дори е създадено уж дарителска кампания за нейното възстановяване, просто всичко е изгоряло. Всичко е изгоряло. Абсолютно всичко.
Те са като бунгала, доста бунгала има и надолу има, ама природата си го взима обратно. След хижата изкачихме тази гориста местност. Тя е малко по-стръмничка, под наклоне, леко изкачване. Не е трудна, но просто е леко по-стръмна. От тук минаваме тази полянка от пътя. Отново влизаме в гората и там е върха. Някъде около 8 минутки и ще бъдем там. Ето ни вече на връх Богдан. Гледам, качих го за 2 часа и 5 минути, напълно нормално. Все пак се спирах за снимки, спирах се и на няколко места да си поемам въздух, тъй като не съм в добра форма, не съм в оптимално добра форма, тъй като не съм качвал връх повече от 2 години. Последният връх, който качвах, беше Ботев. Даже тогава не бях в много добра форма. Просто накрая го качих на инат, тъй като бях доста изморен. Но ината ми надделя и го качих тогава. Но така като дето се казва подгряващо връхче, ниско връхче. Наистина не е труден Богдан, 2 часа и 5 минути. Може и по-бързо, но смятам, че темпото ми беше добро. И сме тук. Както казах, няма хубави гледки, тъй като е заобиколен от дървета. Последният път, който бях тук, беше есен, всичко беше жълто, но в момента всичко е зелено и много красиво. Посидях около час на върха, хапнах, преоблякох се, тъй като предната ми тениска беше доста мокра. И тръгвам да слизам надолу. Часа е 12:25. Слизам директно надолу към колата.
И за 10 минути горе-долу от върха стигнах до хижата. Аз сигурно съм ги качил за 20. На половина време да видим до колата колко време ще ми отнеме, като знам, че за 2 часа съм се качил. Да видим колко по-бързо ще слезна. Защото наистина пътя е само на надолнище и доста по-бързо се слиза. И пак по мой си начин обърках пътя на връщане. Хубаво, че погледнах часовника, защото той ми следи откъде минавам. Значи пътя правилния е така. Синята през синято. Само че аз тръгвам, тук не се вижда добре. Аз тръгвам както си върва. Ето тук. Аз продължавам надолу. И виждам на часовника, че по този път одеве не съм минал. И видях часовника и викам, нещо съм се изкривил от правилния път. И хубаво, че го погледнах на време, преди да се отдалеча, че да трябва да се връщам още повече. То не, че няма да слезна някъде, но няма да е на колата. А още не се знае дали ще слезна. Та, пак на време го видях. Да си продължих по правилния път, ама деца вика, ако аз не съм да объркам пътя, няма кой да е друг. Значи, ако не бях погледнал, че се движа по грешна пътека, вместо сега да се приближавам към колата, имам още към 30 минутки до нея, щях да съм на отсрещния хълм. Там на отсрещния хълм. Гледай какво разстояние само. Гледай какво разстояние. И така, след 4 часа и 40 минути отново сме на изходна позиция, откъдето тръгнахме. За 4 часа и 40 минути съм минал към 16 км, т.е. качване и слизане по 8 км в посока. Тези 4 часа и 40 минути, като има предвид, че 1 час бях на върха, където седях, значи 3 часа и 40 минути съм го качвал и слизал. Това е средно по час и 50, но аз погледнах като бях горе, че съм го качил за 2 часа и 5 минути. Той съм го слезнал за към час и 40, което е напълно реално, защото не съм се спирал толкова много. Вървях си, поддържах си темпо и нормално да слезна малко по-бързо. Вече съм до колата. Сега отварям, тъй като нямаше къде да спра на сянка, яко се е напекла. Отварям да влезне малко въздух, както гледам и мухи. Но трябва да се проветри малко. Приобличам се, тъй като ми е мокър гърба. И тръгвам след малко към Пловдив. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, защото тепърва ще изкачваме други върхове. Знам, че имаше доста дълго прекъсване, но тепърва тръгваме отново да изкачваме и други върхове. Благодаря, че гледахте още веднъж и